не само по външен екстериор, но разбира се като умения. Още повече, че Руси от началото на годината вече се е разписал в два турнира. Първият, който знаете, се провежда по традиция в столичния квартал Илиенци на 3 март. Второто състезание бе миналата събота в Калугерово. На вашето внимание номер 4, Руси Матракчийски и Буря. Забележете, Буря! Кон Буря! Няма нужда от подкамване, дори има нужда от спиране. В следващия етап Буря ще се разпише като цунами. А може би на финала и като друго природно бедствие. Добра тактика отново от стопанина, при положение, че коня добре вървеше. Финал! Не чувам още аплодисменти за Буря и Руси Матракчийски.